Един от най-вълнуващите случаи на употреба на Hedera е свързан с Neuron. Това е проект, който има потенциала да повлияе значително на развитието на криптовалутата Hedera. Но това е само един пример. Има и други случаи на употреба, които много хора все още не разбират напълно или не оценяват колко голям е техният потенциал. Добре дошли обратно в канала Първично време. Ако сте нови тук, надявам се до края на това видео да решите да се абонирате. Но преди това, нека да започнем с Neuron. Той е фокусиран върху дълбокият космос и е ключов играч в много сфери. Клиентите на Neuron включват сензорни мрежи, AI агенти, IT ресурси и други работни мрежи. Това, което прави Neuron толкова важен, е способността му да позволи бъдещето да съществува. С малко кодова интеграция, използването на всяко приложение или агент във всяка мрежа става лесно, бързо и ефикасно. Всяка транзакция е защитена от мрежата на Hedera, която разполага със сигурни валидатори. Neuron предлага услуги като шлюзове, плащания, откриване на услуги, разрешаване на спорове, изследване и валидация. Потенциалът тук е огромен. Например, 40N е едно от решенията на Neuron, което проследява всичко в небето. Това включва доставки с дронове, въздушни таксита и бъдещи летателни апарати. Това е само един пример от многото възможни случаи на употреба с Neuron. Наскоро беше обявено, че Neuron ще работи в партньорство с органа за гражданска авиация на Обединеното кралство, за да интегрира Neuron Deep в AI Gateway Services, изградени на Hedera на 3 летища в Великобритания. Това партньорство ще позволи използването на технологията за управление на въздушното движение и доставки с дронове, включително за Royal Mail и за NHS. Това означава, че в бъдеще бихме могли да видим доставки на медицински препарати и други здравни услуги чрез дронове. Това са само някои от вълнуващите случаи на употреба, които могат да доведат до милиарди, а може би и до трилиони транзакции на Hedera. Друг голям потенциал в криптовалутата е токенизацията на недвижимите имоти. Пазарът на недвижими имоти е огромен. Очаква се да достигне 650 трилиона долара до 2025 и 700 трилиона до 2029. Токенизацията на недвижимите имоти може да направи този пазар по-достъпен, по-ефективен и по-прозрачен. Например, вместо да трябва да инвестирате 10 милиона долара в апартаментен комплекс, можете да разделите инвестицията между 100 души, като всеки инвестира по 100 000 долара. Това отваря врати към по-голяма ликвидност и възможности за инвеститори. Hedera вече работи с компании като RedSwan, които токенизират портфейли с недвижими имоти на стойност 5 милиарда долара. Други играчи като Zonix и OpenBrick също използват Hedera за токенизация на недвижими имоти и други активи. Криптовалутата също така е лидер в токенизацията на активи като акции, облигации, недвижими имоти и още други. Когато тези активи започнат да се движат по веригата в по-голям мащаб, нещата се развиват много бързо. Hedera вече има масивни играчи, които използват технологията и това е само началото. Надявам се, че това видео ви е било полезно и сте намерили стойност в него. Ако е така, може да ударите един лайк и да се абонирате, а също така може да влезете и в безплатният ми Discord сервер.